Совка ме наричате и си ме тачите и обичате. Братя и сестри, чуйте ме малко да ви кажа. Моето братче Бачорски прави дезинфекция. Чисти, брише и маха COVID-19 от всякъде. Кажи ми, Лоренцо. Чайорие, шукарие, ковена найхе и документи дава. Звънете му да ви оправи живота, да сме живи и здрави. От мене Софии, Лоренцо и от негово име Бачорски. Много здраве и приятни сънища. Овен с те, тайбахтанет.